според Яна се връщаме при Вито и Елия. Ние дойдохме да я изгоним много бързо от нейното място. За финал на Здравей България сме ви приготвили нещо интересно, тъй като един от любимците на телевизионното общество, човека, който стана известен благодарение на Vip Brother, става дума за Митю Пищова, много сериозно закъса със здравето и претърпя инфаркт. Имаше дори съмнение за това дали ще може да се оправи. Ние веднага търсим, разбира се, пряка връзка директно от неговото жилище. Йовка Драганова е там и сега ще ни разкажат заедно с Митю какво е положението. Като гледам, Митю си изглежда жив и здрав, свеж и в добро състояние на духа. Добро утро и на двама ви. Добро утро. Добро утро от офиса. Мито много държеше да уточним това, че това е офиса му и той пребивава в момента тук, защото офиса е близо до болницата. Наистина доста тежко преживяване, както сам той го описва, но по-добре да ни кажеш какво всъщност се случи и защо ти влезе в болница. Защото съм лош човек и искам да бъда с целия свят, с всички хубави жени. И много лошо, че предния ден бях в Боровиц, в Айсберг. Там ще правим Мис България сезони зима и бях на кастинг за модели. И след кастинга запознах 4 софиянки скиорки и цяла вечер се забавлявахме много бурно, до заранта до 9 часа. Правихме много любов. И след... Верен на себе си. И след това... трябваше да пътувам бърже за Велико Търно, да видя моята майка и след това ми се обадиха 4 варни лейки, много... Много сериозна програма, кажи по същество какво стана. 4 гимнастички от Варна додоха, ходим на Арбанаси пак цяла нощ, бяхме в моята голяма къща на Арбанаси и там просто забавлявахме много и може би ми дойде много на горнище и като дойдем тук в офиса, да подготвя документи и ми стана лошо, заби ми със свят, спря ми въздуха. Добре, че моя любим приятел и съратник Илян Игнатов ме закара веднага със служебната кола до болницата. Благодаря на доктор Гецов, че веднага и на доктор Бенов. Каква е тяхната тежка дума? Какво прекара ти след толкова интензивни 2 нощи? Аз прекарах не 2, а 8 интензивни нощи, благодаря на Бенов, който е завеждащ отделение на Орил. Той ми върна живота, благодаря на доктор Василева, благодаря на доктор Копчев и на доктор Копаранов. Да, цялото отделение. И все пак, Мито, какво изкара ти? Бяха те, може би аз имах единствения 8 доктора и 8 сестри във Велико Търново и благодаря на шефа на директора доктор Гецо, който ми приятел много години. Направиха това чудо, аз нямаше просто да ме видите вече по телевизията на интервю. Лекарите обаче казват, че всъщност не е инфаркт това, което ти си изкарал, а остра сърдечна аритмия. Че не знам какво съм изкарал, аз не съм доктор, ама знам, че видях смъртта в очите 2 нощи подред. Това не е ли пак един от твоите начини да направиш реклама около себе си, да се разшуми около теб? Коя реклама? Аз бях в интензивното 7 дена на кабели, на маркучи, ръцете ми бяха ободени, его да се види, ръцете ми бяха ободени, такава реклама не пожелавам на никой. Добре, Митко, аз ти предлагам, тъй като за първи път влиза камера в твоя офис, да се разходим... Моя офис, да кажем, тук е толкова уютно, защото тук се правят снимките на моделите и затова е такава специфична спалня. Да, може би трябваше да кажем и на зрителите, че всъщност ти настояваше точно от тук да се включим. Искам да покажем това малко меченце, което е от една Мис България, която е от Лондон и много държим... И много държа да видят какво има в ляво до балоните. Нека да тръгнем и да покажем нататък какво има. Оха! Аз нямам нужда от реклама. Мене ме познава цяла България. Всички млади жени, всички възрастни хора. Като казваш, че те познават, едно от нещата, с които ти се свързваше е политиката. Политиката ще бъда политик, докато умра. А ще се занимаваш ли отново с избори? Само секунда, нека камерата да тръгне към нас. Нека да покажем. Кажи, Митко, каква е тази стая? Това е стая, така до момиченца да не ходят на хотел да ги закача никой. Тук си почиват и тук изобщо отдъхват. Стаята има телевизор, има парно, е чиста, с ново бельо. Нека да продължим нататък. Има всичко да почиват. Нека да продължим нататък и да влезем в
офиса, където Митьо Пищова посреща своите гости, бизнес партньори. Нека и тук. Маса се подписват всички договори за спонсорства и тази маса се подписват всички. Това е моето бюро. Това е момчето, което отговаря за сигурността. Нека да тръгнем. Другото момче, което отговаря за контрола на влизане на къщата. Факт е, че ти искаш да кажеш и имаш да кажеш много неща. Нека да те върна към политиката, участие в кметски избори, като че ли се поспря за миг. Сега, какви са намеренията ти? Значи на 4 години се правят президентски избори, на 4 години се правят избори за депутати, за 4 години се правят избори за кмет. Значи аз сега за 41-то Народно събрание участвах За народен водач за народно представител. Сега на предстоящите кметски избори, те са доста скоро. Значи на сегашните приятели ще бъда кандидат кмет за Велико Търново и този път искам да бъда реален кмет на този град, защото трябва да се управляват. Значи мога само единствено да отстъпя на издигнатия от ГЕРБ, защото аз обичам ГЕРБ, вярвам в ГЕРБ, защото ако не беше ГЕРБ, нямаш да има такива реалности, нямаш да има такива закони. Това ми напомня за нещо друго. Преди време ти беше казал, че политик номер 1 за теб е Ахмед Доган, а втория е Симеон Сакскобургготски. Сега как стоят нещата? Ахмед Доган винаги е бил най-хитрия политик, не номер 1 политик, а най-хитрия политик, а Сакскобургготски беше най-интелигентният и се мълчеше и се го увалваше. Това съм казал с точност. За мен най-добрият политик е оня. Да се даде камерата. На бюрото си държа най-добрия политик. Го е там. Това е Бойко Борисов. Добре, казваш, кандидатирам се за кмет. На последните избори, ако се не лъжа, твоя резултат беше около 502 гласа. Значи 502 гласа зачетоха реални, а 2022 гласа нереални. Не може да бъде от 2222 гласа нереални. Това са 2222 гласа нереални. Значи аз имах много гласове от всички села. Само секунда, благодаря. Имаме въпрос от студиото. Вито, Ели? Понеже времето ни напредва и трябва да се ориентираме към приключване, аз исках да питам Митьо, само понеже видях в стаята, че има една фруктиера с банани и портокали вместо обичайното му уиски. Това ли ще бъде бъдещето на Митьо Пищова, вече само на плодове и зеленчуци? Моето бъдеще е това вече. А това го оставям за тебе, Вито, и тази баница е направена на твоя чест, защото ти си голям пич и благодаря на тебе нова телевизия Сутрешния блок промени статута си